Трябва да ви кажа, има вечна стойност. И ако ние не го използваме, казвам ви, ще изгубим стойността му. Сърцата ни трябва да са живи. Да вземем талантите, с които Бог ни е одарил. И по всякакъв начин, всякакъв начин, който може да намерим, да ги използваме за Него. Ами, после има трябва да се оправят. Кой да взема? Може ли слава на Бога? Това е слава на Бога. Това е видео. Душата ми вика към Тебе, Исусе от Назарет. Душата ми вика към Тебе, отвори свято небе. Сила дай на Твоята църква, Исусе. Амин. Сила дай. Began to weep. И този доктор започна да плаче. The nurse came after Anna finished praying. Той отишъл при Ана, когато тя свършила своята молитва. And asked Anna, how big is your God? И попитал: Ана, колко е голям твоя Бог? And Anna said, и Ана казала: My God is big enough to fill the universe. Моят Бог е толкова голям, че може да изпълни цялата вселена. But he's small enough to live in the heart of a small girl. Слава на Тебе. Слава, издигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татуна, отдаваме Ти почит. Чест и слава, издигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш, велик си Ти, чудеса извършваш. You could not have believed in your own weakness. Няма начин как да се уповаваме на нас самите.
you have not been yet compelled И докато не преминем през тези неща to pass through the storm, и не преминем през бурите, And Pilate asked, then what should I do with Jesus of Nazareth? And with one voice they cried out, crucify him, crucify him. извикаха: разпни го, разпни го.